Иванчо, колко е 6 по 6? Нищо не мога да чуя от тук, господине. Говорете по-силно. Не ме мутай. Кажи колко е 6 по 6. Господине, моля ви, говорете по-силно, ама нищичко не се чува от тук. Не ме мутай. Дай да се размени местата и ще видиш. Господине, кога ще престанете вечер да се промъквате при сестра ми? О, верно тук не се чува нищо. Иванчо, колко? Какво ще кажа? Господине, кога ще престанете да се местите? Аре бе! Да се местите при сестра ми? Да се мести при сестра.